Уважаеми вилъри, добре дошли отново при мен. Продължаваме с поредицата, обаче не вече Ви Брадър, а Биг Брадър. Първият участник, който влиза в къщата е Емануела. След нея влиза Мис Плеймейт 2017, Златка Райкова. Какво би било едно предаване без него? Станимир Гъмов! След Гъмов влиза така известната Жени Кълканджиева. Как биха изглеждали един звезди без гримьор от тях? А именно това е Цецо Андреев. Мис Бил 2020-2019-2100 Джулиана Ганди. Какво е едно предаване без рапър в него? Представям Ви Лош MC. Деветият участник се казва Весела Нейски. Едно предаване, винаги трябва да имам футболисти и това е Стойко Саклиев. Никита Джонсон. Победител в Избрара 2015. Стоян Роянов. Единствено неповторимият футболист, един от най-големите хора на българския футбол, минал през всички плеймейтки, Благой Георгиев!